Здравейте, братя и сестри! Ето, наближават рождественските празници. Ние имаме дългогодишна инициатива в помощ на хората в нужда. И тази година сме изключително благодарни на магазини наблизо, че те се включиха в нашата кампания и всъщност ще можем да достигнем до много хора, които са в нужда. Кампанията ни има за цел да съберем хранителни продукти, които са с по-дълъг срок на годност, за да можем, освен храната, която ще им сготвим, топлата храна, да им дадем и за вкъщи да могат да посрещнат рождественските празници. Всеки, който има възможност и желание да помогне, в магазини наблизо ще има места, в които той може да закупи такава храна, като я остави в тези места. Магазини наблизо ще отвоят всичко това, което ви оставите там. Благодаря ви от името на нас и на всички от тези, които помагаме. Знаем, че когато сме много и сме заедно и имаме хубава цел, всичко се постига с Божията помощ. Благодаря ви!